Това е 6-та част и вижте какъв несер намерих. Какъв има. Чакайте, че ще ме оставят. Не стигам ви. Чакайте ме. Аз не стигнах ви така. Ето ви. Ето кака ми ходи пред мене. Оп. И така, продължаваме. И ще ви покажа всичко вкъщи. Чао! Пак. Ето намерих Алексчето. Намерих хора. Алексчето хора. Намерих Лилия Начкова. И това е Кеф. Имаме много работи и мисля, че ще дадем една стотачка и това е. Скъде се прави. Намерих и също Nee, толкова не, Георги, не.